Няма ли ги? Тук сме. Записваме. Добре, окей, RNA sequencing. Значи, какво имаме? Да си припомним. Какво имаме в клетката? В ядрото. DNA, нали така? Double helix. Ужас е, double helix. Какво имаме върху това double helix? Гени, нали така? Гените се експресират, генерират RNA. Месенджер, най-вече. Не само, но най-вече месенджер RNA. Да, има промотър енхансър. Да, имаме промотър енхансърите. Днеска де няма да са чак такъв център. Защо най-вече? Какво най-вече? Освен месенджера, има разни други RNA. Нали? Да. Така, може би само да спомена нещо, което не помня дали сме го споменавали. Принципно как изглежда една RNA молекула. Това е 5 прайм, нали? Да. 5 прайм е тук. Значи тук има едно нещо, което се нарича кап. Тук има едно нещо, което се нарича поли тейл. Тейл ще се пише, не знае, сета. Значи, ако си спомняте, имаме екзони, интрони, поредица от екзони и интрони. Той се нарича 5' UTR, нали така, Untranslated Region. Това е 3' UTR. Тоест, екзоните са тук, екзоните са нещата, нали, това е, не го знам как се казва, това е тук вече mature RNA, където са само екзоните останали. Тази тук има ли си име? Знаеш ли страшно? При mRNA или нещо второ. Добре, значи това е при... Има ги и двете, ама не знам кой беше. mRNA, екзон. Другите неща тук си остават, нали? Имаме си кап. Така. И това нещо, нали, в крайна сметка се транслира в протеин. Така. Като в двата края имаме участъци, които са на някакви спомагателни участъци, имат някаква определена контролираща роля, но самите те не участват в синтеза на протеина, те са прикачени в краищата. Това нещо в средата, което се състои от екзоните, се транслира в протеина. Нали така? Някакви възражения? Полиетел всъщност участва, макар и непряко в синтеза на белтък, защото това е необходимо, примерно, за качване на някои белтъци, които участват в транслацията. И в някои случаи матричната РНК е на вид на кълбо, все едно като кръг. Така че рибозомата може от края да се прехвърли отново на началото. Това улеснява и прави по-ефективна транслацията. Ама транслацията е в тази посока, нали? Транслацията е винаги в тази посока. Въпросът е като стигне до края, ако това е някаква много дълга матрична РНК, рибозомата трябва да се разкачи оттам и да се прехвърли обратно, нали, в началото, което може да е много далече, но ако началото е много близо до края, това става почти като кръг. То не е точно кръг, но така.
Като аз, доколкото разбирам, всъщност върху едно РНК може да има и няколко рибозома, нали така? Да. Това са полизомни комплекси. Това също се използва за анализ, нали, до каква степен е активен даден ген, т.е. РНК, нали, колко е активна. Как се пише рибозома? Полизом, мисля, че е. Добре, да, полизом, да, добре. Окей. Да. Feel free to correct me, когато кажа някоя глупост. Добре. Сега, RNA sequencing. Целта на RNA sequencing може да са различни целите на RNA sequencing, но като цяло е да характеризираме транскриптома, т.е. да характеризираме количеството на всеки един от грубо 20 000 гени, които се експресират в клетката, да кажем човешката клетка. Евентуално, нали, ако някой иска, примерно, различни изоформи на тези, аз показах протеини, да, RNAs. Но като цяло, нали, целта е определяне количеството на различните RNA и евентуално състава им, ако искаме да вървим в тази посока. Какво иска да кажа? Не знам. Добре, окей. Значи, на практика всяко едно такова измерване е някакъв снапшот, т.е. клетката, както каза Страшо, трябва да я фиксираме по някакъв начин, тя да замръзне, да я пръснем на парчета, да извадим RNA отвътре и да оттам нататък започваме т.е. изваждаме РНК-то и и се опитваме да прочетем, нали, всяко такова РНК, което намерим. Сега как? Тоест, грубо, имаме клетка. Нали, принципно, то всъщност РНК-то предимно къде е? РНК-то предимно трябва да е в цитоплазмата. Когато е още в ядрото, тя не е озряла. Нали? След като озрее, тогава бива изведена извън ядрото в цитоплазмата и тя само в цитоплазмата може да функционира, защото там са рибозомите. Mm-hmm. Така че основно тази РНК, която ни интересува, е основно в цитоплазмата. Добре. Какво не разбра? Ами тя се произвежда в ядрото, но след това експортира в цитоплазмата. В ядрото, това, което каза Страшно, е, че е повече в този вариант, нали, unspliced при mRNA, докато вече, когато е сплайсната, тя е отвън в цитоплазмата. Рибозомите? RNA, рибозомите са тук. Няма в ядрото рибозом. Или поне, да. Мисля, че няма. Значи, нали, правим лайс. Нали, пръскаме клетката, отварям я, да се изсипят карантиите навън и получаваме всевъзможни неща, които предполагам по някакъв начин ги пюрифайваме, за да извлечем основно РНК-то. Така ли? Наско, между другото, камерата трябва да завъртиш малко на твое дясно, защото се губиш и... Да, така е по-добре. Още не съм усвикнал. Да, сега се вижда. Така. Пръскаме на РНК. Предполагам, пюрифайваме по някакъв начин РНК-то, след което го нарязваме на парчета. Тоест, слагаме тук някакви ензими, които нарязват РНК-то на парчета. Като тези парчета са около няколко десетки или няколко стотин бейс пера.
грубо. Примерно да кажем 200 base pairs. И получаваме отделни такива парчета. Сега тук ми е малко тъмно, дано да ни каже някоя глупост. На тези парчета се залепят тук някакви адаптори. Това са само екзони. Всъщност не е задължително, зависи каква RNA процесваш. Нали, може да е допускам, че само екзони. такава, може да е такава. Ако е тук, са само екзони. Ако е тук, е смесица от екзони и интрони. Тоест... Наско, мисля, че пропускаш, извиня, ще прекъсвам, мисля, че пропускаш reverse transcription. То, за да направим reverse transcription, не трябва ли първо? Адаптерите мисля, че се слагат на ДНК. Сега не знам, може и да има някакъв друг вариант. Добре, казвай. Не знам, всъщност не знам. Аз казах, че най-вероятно ще кажа някоя глупост. С експерименталната част ми е много тъмна. Може би са два вида адаптори, не знам. Тоест, ти нали, за да направиш cDNA, не трябва ли по някакъв начин да... Значи идеята е следната. Понеже всяка една РНК, матрична РНК, си има поли-ЕТЛ. Тя завършва задължително с ЕЕ, което означава, че ти можеш да сложиш праймер, който има комплементарната последователност TTTTT. Добре. И в края на това TTTTT можеш да добавиш нещо, което ти е точно адаптора и ти можеш да го направиш каквото си искаш. Да, дори го гледаха и сега. На този го обясняваш. Чакайте. Добре. Значи тук слагаме нещо. Тоест използваме нещо, което има TTTTT, както каза Страшо. Нали, странт от DNA. Тоест, това се казва праймер, нали? Това си е праймер, да. Това е олигонуклеотид. Да, и добавяме reverse transcriptase, нали така? Да. Което изгражда комплементарно DNA, т.е. изгражда DNA верига, която е комплементарна на тази RNA верига. И това се нарича cDNA. Complementary DNA. Нали, ако тук да кажем имаме CGA, тук ще имаме GCT. И да я писат с синьото. Не се вижда. Да видя дали. Изобщо не го изхвърли, да. Добре, да ви знаете как работят нещата. Той по-ли се вижда? Да. Точно важно. Така. Добре. Следващата стъпка, коя е, Страшо? Все още не сме стигнали с DNA, само наполовина е синтезирана, защото другата верига е РНК и тя също трябва да се махне и на няма място да бъде изграден отново ДНК. Тоест ДНК. Това е само DNA. В момента е хибридна. Само едната верига е ДНК, другата е РНК. И това нещо е нестабилно и трябва да се синтезира комплементарната на комплементарната верига. RNA и DNA. Добре, значи махаме РНК частта и синтезираме комплементарната на този странт, нали така? Да. Като тук, ако се използва как се казваш, template switching oligo,
може да се добави, в този момент може да се добави точно и левия адаптор. Тоест десния го добавихме с олигонуклеотида праймера, който беше комплементарен на poly-A-tail, но неговата дясна част, т.е. 5', съдържа последователност, която ние може да си определим, която след това ще се използва в казусния векторите. И ти казваш, можем да добавим тук адаптор, или как? Да, тук е малко... Аз наскоро го гледах това нещо. Идеята е, че ревърс транскриптазата, когато синтезира тази първата верига ДНК, тя има такава особеност, че добавя. Няма нужда от темплейт, от матрица, за да добави още няколко нуклеотида. И тя почти винаги добавя няколко повече от себе си. Щедро. Така, да. Има начин тя да бъде накарана. Тя по принцип има някаква избирателност, но е още взето на случайен принцип. Но ако се използват някакви специални условия, буфери, концентрации на соли, може да бъде накарана тя да добави 3 сита, 3 цитозина. Тоест винаги тая верига ще завършва с CCC, което позволява пък да се използва олиго, което завършва с GGG, което точно ще се захване за тия последни сита, което означава, че имаш възможност да сложиш праймер, който е точно комплементарен на този край. И този праймер естествено може да включва каквато искаш последователност. И по този начин лявата част на комплементарната ДНК също е маркирана по този начин. Като казваш, може да включва каквато искаш ДНК. Каквато е необходима след това за последваща обработка. Ти ще го обясниш това нещо. Просто трябва да има... Да, ти обясня, аз ще рисувам, ще опитвам да рисувам. Ти си наред. Да, стига се, в крайна сметка се стига до нормална ДНК. Двете вериги са ДНК. Кажи две думи за какво са ни необходими тия праймери? Праймерите или таговете? Праймерите са необходими за синтеза на самата ДНК. Така, да. Но ти имаш това тук праймер ли или не? Праймер е едноверижна молекула, която е ДНК, нали? Която е синтез на ДНК. И тя просто се използва, за да хибридизира с по-дългата верига, която трябва да бъде копирана. И оттам нататък полимеразата удължава тая верига. Тоест, ние вкарваме нещо мъничко, зародиш, който полимеразата след това го използва, за да тръгне оттам нататък и да синтезира точно копия на дългата верига, за чието край се е закачила този къс праймер. Като праймера трябва точно да е комплементарен на някаква част от другата верига, нали така? Да, трябва да е точно. Сега, може да има малки изключения, когато искаш, примерно, да вкарваш някаква конкретна мутация. Примерно, искаш да замениш една аминокиселина с друга, може да си направиш праймер, който включва тая мутация, но той е някъде по средата на праймера. И понеже, ако праймерът е достатъчно дълъг, въпреки че има един нуклеотид, който не пасва, полимеразата ще замижи и ще го използва. Защото това, което е много е важно за нея, това, което е края на праймера, т.е. откъдето ще започне синтезата, то трябва да пасне идеално. Там, ако не пасне, е много малко вероятно реакцията да успее. А праймера, т.е. полимеразата как се озовава върху праймера? Полимеразата, тя просто щъка напред-назад, като всяка една молекула. И тя има афинитет точно към такива ДНК, която е частично едноверижна. Значи тя разпознава такава структура, която имаш праймер, закачен за комплементарната му верига.
Значи тя задължително трябва да има, праймерите трябва да си, нали, това е необходимото условие, за да може полимеразата да ги разпознае. Те трябва да са комплементарни. Тя види верига така и верига така, която спира до тук и тя се заказва самичка, така ли? Нищо повече не му трябва на полимеразата. Полимеразата и трябват нуклеотиди съответно, за да може да оттам нататък. Има определени изисквания за иони, магнезиеви, примерно, и така нататък, но още взето това е, доколкото знам, нали, това са изискванията и в крайна сметка, когато се прави PCR реакция, не се слагат много други неща. Добре. Окей. Значи сега направили сме си DNA. Сега трябва да го амплифайнем, или? После. Или преди... Това пак за изглежда, че има различни протоколи. За single cell RNA количеството е много малко и има, нали, желателно е по някакъв начин да бъде амплифицирана тая ДНК, защото копието е много малко и много лесно може да се загуби. И това има недостатъка, че РНК, значи това е всъщност ролята на тия адаптори, които са абсолютно идентични от ляво и от дясно. Значи, ние понеже вкарваме той, който е отдясно, той е винаги един и същ за абсолютно всички РНК. Си го ползваме като адаптор от тук нататък, така ли? Въпросът е, че тази последователност, с която той завършва, е абсолютно идентична за абсолютно всички видове cDNA, които се получават от най-различни видове матрични РНК. Тоест, матричните РНК естествено завършват по свой си начин и започват по свой си начин, но резултата от тази обратна транскрипция е, че всички cDNA започват и завършват с една и съща последователност. Тук разбирам, защо в този край. Тук заради трите сита или за... Да, трите сита, които при тях има пак фиксирана последователност. Защо? Има фиксирана последователност? За да можем да използваме праймер, който е комплементарен на тая последователност, за да амплифицираме... Как се получава тази фиксирана последователност? Ти синтезираш, просто ти го добавяш в реакцията. Ти добавяш този олигонуклеотид, който е едноверижен, както говорихме до сега, той е зародиш за синтеза. И това е просто химически синтезирано съединение, което ти го... Едва ли го синтезираш сам, ти даваш поръчка някъде, но това е много ефтино в момента. Да ти синтезират, когато е сравнително късно. Значи, тук е ревърс. Тоест, ревърс полимеразата, тя върви по този... Не, тя всъщност тук. Кой каза, че добавя тия три сита? Ревърс полимеразата или нормалната полимераза? Да, ревърс полимеразата и там спира по принцип. Но след това върху тия три сита се закачва нещо, което завършва с 3G-та. И в този случай се оказва, че ревърс полимеразата, това, което до сега е било, вече няма темплейт, който да може да удължава, изведнъж се оказва, че отгоре има още един темплейт, който е точно това, което ти си добавил в реакцията. Тоест, това олигонуклеотид. Защото той вече хибридизира последните му 3 нуклеотида, хибридизират с последните добавени 3 сита и отгоре имаш 3G-та и при тях имаш някаква последователност, примерно 20 нуклеотида, които са част от този праймер, който добавяш. И ревърс полимеразата, тя е стигнала до сита и изведнъж вижда, че има още какво да копира и се връща и продължава да копира и изкопирва, т.е. тая долната верига, трите сита след тях продължават с комплементарната част на горния праймер. И в момента долу вече получаваш пълна верига, която започва и завършва с тагове, които са съответно различни. Нали? Може и да са еднакви. Значи в някои случаи, даже мисля, че някои от протоколите използват точно едни и същи. Тоест отляво и дясно имаш една и съща последователност, което ти позволява след това да вкараш само един праймер, олиго, който ще служи отляво и отдясно. И в момента имаме една пълна верига ДНК, която е готова за синтезиране на комплементарна.
Значи първо трябва да се махне РНК, която отгоре, тя е хибридизирана и мисля, не съм сигурен дали самата ревърс транскриптаза или се добавяше някакъв RNase H или нещо от този род, което накъсва горната верига РНК, защото тя вече не ни трябва. Би трябвало да се добавя след това, защото иначе, ако я нарежи преди... Чакай малко. Мисля, че... Добре, не е важно. Както да е. Изима мисля, че е специфичен за РНК-ДНК хибрид. Така ли, че това е като ножица, която се рязва горната част РНК-то на няколко места и тая РНК може да се махне много, много по-лесно. И в момента имаме една гола ДНК, едноверижна, обаче имаме и праймери, които са комплементарни от двете страни. И оттам нататък си просто... се залепят върху... Да, оттам нататък е достатъчно, нали, полимераза. Нормална ДНК полимераза, защото ти имаш ДНК, която на всичкото отгоре вече е едноверижна. Имаш праймер, който е комплементарен на единия край. В реакцията съответно има и нуклеотиди. Оттам нататък синтеза просто прави една нормална двойноверижна ДНК. И оттам нататък вече е нормалната PCR реакция, която ти амплифицира тая ДНК. PCR amplification. Ако е необходимо. Ако е необходимо, значи в някои случаи има такива моменти, където PCR не е съвсем при идеални условия и някои cDNA биват амплифицирани повече от други и там получаваш изкривяване. Защото ако искаш след това да анализираш какво е съотношението на експресия на различни гени, там естествено ще получи нещо по-различно. Така че ако може, ако има достатъчно висока чувствителност, е желателно и без амплификация, защото протокол е по-прост, има по-малко стъпки, които могат да се провалят. Но ако сигналът не е достатъчно силен, трябва да се амплифицира. Добре. Значи, след амплификейшъна, имаме такива cDNAs. Тоест, на практика, примерно, ако предположим, че имам идеален PCR, който увеличува 100 пъти броя на всяка една молекула ДНК, то имаме cDNAs и на всяка молекула РНК от оригиналната от оригиналната каша съответстват 100 молекули cDNA в този момент. Добре? Сега тук вече режем, нали така? Да, тук режем. Добре, нещо за рязането. Предполагам, тези ензими, които режат, атакуват определена последователност от букви, или? В случая мисля, че има два начина, които се ползват. Едното е sonification, значи това е с ултразвук, ги накъсват. Другия вариант е с транспозаза, хиперактивна транспозаза, която вкарва определени последователности. Още дето на случайен принцип, което заедно с това и накъсва и веригата. Което е... Това го четох наскоро в протокол, който Illumina дава. Значи, първо защо ДНК трябва да се накъса? Защото секвенаторите не се справят много добре с много дълги молекули ДНК. Значи, те могат да секвенират някъде около 300 нуклеотида. По-дълги, просто грешките се натрупват. Грешките в разчитането. Сега, не знам дали ще обясняваш за кодирането с 4 цвята, 2 цвята, 1 цвят. 2-1. Ами, при разчитането, значи, класическото секвениране, това обяснява ли си го, примерно, Sanger sequencing? Да го пропуснем. Добре, пропускаме. Накратко използват се някакви флуоресцентни маркери, които позволяват да се разчита коя е съответната база, кой нуклеотид в момента се добавя.
Значи секвенирането става с синтез на ДНК, което е комплементарно, нали, на пробата, която се секвенира. И всяка една стъпка на добавяне на следваща и следваща база по някакъв начин бива разчитана точно с флуоресцентния сигнал, който кодирането вече може да бъде различно. Оригиналното е, всяка една от 4 бази си има отделен цвят. Оказва се обаче, че 4 флуорофора не се разчитат много добре, защото има припокриване на спектъра и са намерили начин да използват само 2 цвята и в момента дори има такива техники, където използват само един цвят, който въпреки всичко позволява да се разграничат 4 бази. Добре. Окей. Така, и въпросът е, че разчитането на тези сигнали става все с нарастването на дължината става все по-малко сигурно. И за да се избегнат грешки, се ограничава дължината на прочит на една молекула до около 300 нуклеотида. Да, те всъщност дори четат и по-малко. Тоест, тя пробата, която се... Нали, в крайна сметка, идеята е, че трябва да направиш проба, която е дълга около 200-300, няколко стотин нуклеотида, като от тази проба ти всъщност четеш само краищата. Мисля, че секвенсват около 50 бейс пеера от двата края. От един или от двата края, зависи как правиш експеримента. Нали, при колкото повече секвенсваш, толкова повече, както казва Страшо, пада качеството и има вероятност да допуснеш грешка. Първите много добре се секвенсват, оттам нататък е трудно. Да, техниката е точно как става секвенсването. Мисля да пропуснем по някакъв начин, както казва Страшо, се отчитат някакви флуоресценции. В общи линии, нали, ДНК-то се закрепя върху някакъв плейт, в който има на практика, като се погледне отгоре, се виждат такива отделни точки. Имаш някакъв цялото нещо фосфорист. Нали, ти го облъчваш с какво го облъчваш? С лазер сигурно. То фосфорисцира и всеки един пиксел на практика съответства на някаква група, мъничка групичка от cDNA, които са идентични една на друга. И на практика има процес, при който една по една се добавят комплементарни бази. Тоест имаш единичен DNA, разделяш ги на единични вериги и една по една добавяш комплементарни ти бази тук. И има начин да идентифицираш каква точно база се добавя. Тоест, примерно, знаейки, ти имаш, да кажем, стигнал си до тук, имаш поредица от стъпки, които ти добавят една определена база и могат да ти кажат тази база дали е C, G, A или T. В зависимост от това, каква база се е добавила тук, като се облъчи с лазера, то ще свети в различен цвят. Пример. Нали така? Нали не бъркам тотално? Okay. Или бъркам? Не бъркаш. Добре. Нали, целият процес принципно е много бавен. Мисля, че около 1 час примерно продължава цялата последователност, която да добавиш една база към веригата. Не мисля, че отнела цял час. Да, ама не става тък. Мисля, че е доста... Не да знам, ама мисля, че е доста бавен. Защото мисля, че с някакви разтвори влизат, излизат. Да, базите те са блокирани, понеже полимеразата, ако
са добавени нормални бази, тя просто ще изполимеризира цялата верига. Няма да хванеш нищо. Така че прав си, да. Там трябва и блокирана е групата, която е необходима за добавянето на следващия нуклеотид. Така че добавя се един нуклеотид, снема се резултата, деблокира се, добавя се следващия и така нататък. Да. Но в принцип, прав си, не продължава с скоростта на нормална полимераза, но едва ли е по частна база. Ами, добре, няма да споря, но знам, че е бавно. Със сигурност е минути. Не става за секунди. Или части от секунди. Но идеята като цяло е, че ти първо секвенсваш само, нали, за всяка една такава CDNA, ти секвенсваш, да кажем, 50 base pair, т.е. дори един час да продължава, нали, това пак би ти отнело 50 часа, като същото време ти секвенсваш паралелно всички тия примерно 1 милион такива групички. Тоест, примерно, ако приемем, че имаш, нали, 1000 на 1000 такъв арей, в който е 1000 на 1000 отделни групички от CDNA, идентични. И нали, това са 1 милион. 10 на... 10 на 6. И да кажем, просто for the sake of the argument, че секвенсваш по една база на час, то това означава, че за 24 часа ще секвенснеш 24 по 10 на 6 бази. Но е така. 24, което не е твърде много. Може да си прав, може много по-бързо да става. Въпреки че май... Ти знаеш ли за колко време за един ден могат ли да секвенснат, примерно, човешкото ДНК? Много повече. Значи най-новите колко беше? Много хиляди гига base pairs. Може да се... Ако имаш тук огромен арей, то... то всичко... Мисля, че парализацията е по-скоро по X и по Y, отколкото по това, нали? Тоест, не разчитат на скорост в тази посока, множество, на огромна паралелизация. Да, така е. Така. И в крайна сметка ти получаваш ридове. Тоест, от всеки един такъв пиксел ти получаваш някакъв секвенс. На практика тази част от протокола е идентична, независимо дали секвенсваш RNA, DNA или каквото и да е там друго. Атак, сик, чипси, каквото и да правиш, тази част тук е идентична. Това на практика е DNA. Всичко в крайна сметка се свежда до DNA секвенсинг. Греша ли? Има някакви опити за директно секвениране на РНК, но това са пак екзоти. Така че, по принцип, да. Тоест това, което тук ще казахме, сме нарисували на тази част от дъската и сега ще продължим, се отнася за абсолютно всякакви видове секвенсинг, въпреки че пак, зависи дали правиш деново секвенсинг или не. Така, добре, им получаваме ридове. Стрингове от, да кажем, 50 характера и получаваме милиони или милиарди от тях. От тези стрингове. Някакви се наричат ридове. Тоест те са с 50 там букви. Да кажем, че са 50. А как от двойна отиде на единична спирала? Не е важно. По някакъв начин. Със съответната химия става. И цепиш на някакви 200 там. Моля? И после самата дългата я цепиш на малки. Значи тази я цепиш на малки, на тях пак някакви адаптори май се слага, доколкото разбирам. Залепваш ги тук върху, подреждаш ги т.е. караш ги някак си да се подредят върху този плейт. Мисля, че всъщност
То на Illumina, май точно Illumina, те май всъщност не правят тук amplification, ами тук правят amplification. Това е всъщност на две места става амплификацията. Едното е PCR, другото е Bridge Amplification, което имаш реално самия чип, той съдържа вградени в него малки такива къси последователности, които са просто залепени директно за повърхността. И това са единични единични вериги от праймери, които реално стърчат набучени, нали, на цялата повърхност. И понеже ДНК, което сме накъсали, в този момент тя има отново адаптори, както казваш, които са комплементарни на това, което е набучено. И съответно ДНК реално, тази, която я вкарваме, тя се залепва за късите участъци, които стърчат от повърхността. И по този начин реално се получава ДНК, което е закрепена. И отделно, както казва Наско, за да се получи, понеже една молекула няма как да бъде хванат сигнала, изключително слаб. Може да се хване, но няма да е много стабилно. И това е дето рисува Наско, това му се вика Bridge Amplification, което от една молекула получаваш стотици или хиляди копия, които са непосредствено една до друга. Няма смисъл да влизаме в подробности, но така или иначе това е реакцията, която позволява реално. Добре, ги рисуваш. Може би единственото важно е, че нали, тук не секвен, т.е. при самия процес на секвенсване не секвенсваш една индивидуална молекула, група от идентични молекули, островче от идентични молекули, които по някакъв начин са получени тук с някакъв PCR процес. Едното и второто, че молекулата е по-дълга от това, което секвенсваш, за да може те да са огъни, нали, всеки амплификейшн нали, се състои от огъване и рефлециране на молекулата. След което на въпросът е всъщност, Миленски, как от двойна получаваш единична верига, просто загряваш. Като я загрееш, тя двойната се разпада на две единични. Нали така? Да. Така, добре. Получаваш ридове, т.е. поредици от, да кажем, 50 символа, ACGT, и някакъв, принципно имаш и някакви quality scores, т.е. за всеки един от тези ридови машината по някакъв начин ти дава някаква оценка за доколко добър е този рид. И цялото нещо влиза в един нещо, което му казват FastQ file. Което е на практика точно тези ридови т.е. имаш ридовите, имаш и някакъв външна информация, която включва QC плюс някакви други евентуално данни може да има. Това е FastQ файла. Той какво е от 0 до 10 ли оценката? Каква е? И май от 0 до 40 примерно или нещо такова, не мога да кажа. Някакво интеджер число. Мисля, че да. Честно казано, не съм си имал вземане даване с такива файлове, но нещо такова е. Тоест, това е просто стринг без нищо повече. Ти не знаеш какъв е този стринг, къде се намира и така нататък. Следващата стъпка е Sequence Alignment. Само ти най-различни там РНК-та такова им получаваш парчета. Да. Къде е? Там, де клетката се разпада, то има хиляди различни. Да. И тук получаваш някакви малки стринчета от всички ти.
Значи ти получаваш стрингови, които са сампли от всичките, да. Но няма секвенсинг процес, който да работи с 100% ефективност. Тоест ти със сигурност ще сампълниш от цялото нещо някакви неща, но със сигурност няма да... Нито ще секвенсниш всяко едно РНК, нито ще секвенсниш всеки един фрагмент от всяко РНК. Тоест, не съм сигурен, ама някъде мисля, че ми мина пред очите, че поне за single cell RNA sequencing някъде около 5% май е било efficiency. Тоест, само 5% от всичко. Те ми се че видях, не си залагам думата на това, не знам страшно ако знае нещо повече, но... Не мога да дам числа, но да, принципно си прав. Той няма и как да се извлече, нали, абсолютно всичко. Винаги има някакви загуби. Примерно, по време на пречистването, още първата стъпка, имаш някакви загуби, неизменно. Mm-hmm. Така че като цяло, нали, ако още от тук ти получаваш някакъв байаз, защото тези РНК-та, които са в много ниско количество, нали, ти можеш да пропуснеш изобщо да ги сампълниш и съответно като направиш amplification, нали, ти всички други ще ги умножиш по 10 или по 100 да кажем, а пък те изобщо няма да ги има, защото не си ги хванал. И на практика, в крайна сметка, ти можеш да си имал тук 10 молекули от дадено РНК. Тоест, ако имаш 10 молекули от едно РНК и да кажем 100 молекули от друго РНК. Ако с 5% ти е efficiency-то, ти от той най-вероятно няма да оцелиш нито едно, от тук ще оцелиш едно. И като го амплифайниш 100 пъти, нали, от тук ще имаш 100 от той и 0 от това. Тоест, тук това може да ти доведе до някаква грешка за тези РНК-та, които са в ниски количества. Много, нали, няколко молекули има от тях. А напълно е възможно да имаш няколко молекули от дадено РНК. Окей. Така, sequence alignment. Сега тук имаш ми два варианта. Нали. Рядко се прави de novo alignment. Тоест, ти нямаш нищо, освен тези ридове. Нали. И вече сега трябва да ръннеш някакъв алгоритъм върху тези ридове, който да намери припокривания между тях. Тоест, да намери, примерно, да намери сегмент, който завършва на нещо и друг сегмент, който започва с същото нещо, примерно. И по този начин да каже, тези двата сегмента, ако са достатъчно дълги тия, нали, примерно да кажем, ако вземеш 10 base pair-а, да кажем 10 BP, нали, възможните различни 10 base pair-а са 4 на 10, нали, което е около 10 на 6, грубо. Около милион. Тоест имаш около милион различни последователности от 10 нуклеотида. Нали, ако вземеш прямо човешкия геном, който е милиард, няколко милиарда base pair-а, значи всеки един такъв се среща около 1000 пъти. On average. Но ако вземеш примерно още прямо 15 base pair-а, това горе-долу ще ти гарантира уникалност на тази последователност. Тоест малко вероятно е последователността да се срещне на повече от едно място в генома. Това сега много зависи от последователността. Има последователности, които се повтарят.
или са почти повтарят. Но в повечето комбинации от случайни букви, да кажем, от такива, ще бъдат уникални. И ако намериш съответно два сегмента, които съдържат двете тази последователност, значи има много голяма вероятност двата сегмента да се препокриват. И така постепенно можеш да почнеш от парчетата, да събираш парчетата и да съставиш цялата верига. Нали, разбира се, има много случаи, в които това е проблемно. Примерно, ако имаш повтарящи се участъци, нали, има такива случаи, където една и съща последователност се повтаря няколко пъти. Там е проблемно. Нали, какво става. Но да кажем, че примерно, че за голяма част от 90 и няколко процента от човешкия геном, след много години работа и усилия, учените са успели някакси да алайнат цялата история. Сега има все още участъци, които някъде около 5% май, които са проблемни, където трудно да са алайнат точно, но голяма част от работа е свършена и на практика ти имаш някакъв Human Reference Genome, който казва, на тази позиция в човешкия геном стои тази буква. Колко му беше размера? Моля? Размера какъв му base pair е? 4 по 10 на 9. 4 милиарда. Да. Като нали, имаш вариации, разбира се, между различните. Всеки човек си може да има вариации от спрямо референс генома. Няма двама човека, които имат абсолютно идентичен геном, но да кажем, че 99,9% от генома на хората е фиксиран и да кажем под 1% варира от човек до човек. Така, това е деново. Това нещо се прави много рядко. В общи линии се прави само ако няма вече съществуващ референс. И в момента мисля, че тук как се означава нещо е такова HG, мисля, че това така се казва референс генома, който в момента се ползва за човека. Але така, нали не бъркам? Не знам. Че мисля, че така ска. Предишния беше HG19, не знам защо, то се е 38. И не беше ли живак, бе? Тук не е живак. Така. В по-голямата част от случаите, особено когато правиш RNA sequencing, нали, всъщност ти вземаш тия ридови и имаш някакъв референс геном, вече изграден. И на практика това, което ти правиш е вземаш този референс геном и намираш къде върху него се намира всеки един от ридовете. И на практика към информацията за поредицата от аминокиселини, това ти позволява да добавиш някаква информация за координатите, за началото и края. Това, което се получава, е BAM или SAM файл, който освен поредицата от бази, съдържа и координати върху кой хромозом, на коя позиция се намира това нещо.
Сега, по принцип, тъй като казахме, всичко е стохастик, нали, грешки могат да се появят навсякъде по пътя. Някои, just by chance, някои позиции върху генома, примерно ще имаме 10 рида или 100 рида, върху други може изобщо да нямаме ридове. Нали, ако секвенсваме РНК, то тогава ще имаме ридове концентрирани само върху тези части от генома, които кодират за гени. Нали, така, няма да... Тоест, в този случай няма да не очакваме да намерим ридови, които са на произволни места върху ДНК-то, очакваме като цяло да намерим само ридови, които са върху гени. Тоест ще имаме участъци от ДНК-то, където имаме ридови, участъци, където нямаме ридове. Но като цяло самия дистрибюшън на ридовите ще е много различен. Тоест ще имаме участъци, където имаме един рид, участъци, където имаме 100 рида. Ето, там имат си някакви статистики. И като цяло трябва да имаш, примерно да кажем, трябва да имаш on average 100 рида на всяка една позиция. Тоест, като избереш произволна координата, трябва да казвам го примерно, да имаш 100 рида, за да си сигурен те да се каже, че няма да останат позиции, за които имаш ридове. Т.е. имаш РНК, но този РНК се го пропуснал, нали? Нямаш ридове. Така. Сега при RNA секвенсинг, ти знаеш на практика какво ти имаш референс генома, знаеш, че ти секвенсваш само гените, тая част от генома, която кодира за гени. И на практика тебе не те интересуват различно, но да кажем в общия случай не те интересуват евентуални разлики между това и това. Между това и това долу. На практика теб те вълнува колко рида имаш на дадена позиция. Сега, на практика това ти е гена. Това, което въпроса, който имаш, който се опитваш да отговориш, е колко копия на РНК имам синтезирани за този ген. Въпросът, който получаваш отговор е колко фрагмента от ридове имам върху този участък от ДНК. Нали, ти трябва по някакъв начин това да го транслираш върху брой гени. Сега тук все още има някакви спорове по въпроса как е удачно това да се направи. Но примерно един начин да го направиш е да кажеш аз вземам броя ридови, да кажем ако те са ми 50 бази, приемам, че всичките са еднакви. Броя на молекулите РНК, които съм имал оригинално, би трябвало да е пропорционален на броя на тия бази по дължината им, да кажем, че е фиксирана 50, макар че не е задължително, разделена на дължината на това цялото. И грубо някаква такава метрика можеш да ползваш, за да получиш броя на РНК молекулите от броя на ридовете. Ти нещо имаш ли да кажеш по въпроса, Страшо? Не. Не е ли казал? Да. Добре обясняваш. Ами не е много добре, но така. Добре. Значи в крайна сметка ти имаш ридови и по някакъв начин от тия правиш
Значи имаш ридове, ридовете ги алайнваш, намираш им позициите, т.е. асоциираш всеки един рид с даден ген и вече въз основа на това колко рида имаш върху дадения ген, каква е дължината на сегментите, каква е дължината на гена. Има някакви софтуери, които конвертират брой ридови в вече брой молекули РНК. И в крайна сметка получаваш един вектор за всеки един ген, колко молекули РНК имаш от този ген. Така. Значи FASTQ, BAM, така. Ти знаеш ли, Страшо, знам сега, че има някакви методи за RNA sequencing, където ползват само краищата на РНК. Някакви само. За това защо се прави? Какво е предимството? Предимството е, че имаш много по-къса последователност, която можеш да секвенираш като цяло, която значи това е, как се казваш, рейс, примерно, мисля, че се казваше, където хващаш само едната част от началото ли беше ли края. Както и да е. Мисля, че от 5 prime почват да ги секвенират и използват ензим, който ти нали каза, че има ензими, които късат ДНК, точно тогава се ползва това нещо. Нали, върху cDNA се използва, който къса на определена, не на определена последователност, на определено разстояние от определена последователност, където тази последователност е включена в адаптора, с който е нали, е превърната РНК в ДНК. След това ензима къса там и се оказва, че мисля колко бяха, 20 на някъде нуклеотида има, които те секвенират. И къде е по-ефтино да секвенираш 20 нуклеотида, отколкото да секвенираш там многото десетки или стотици. Тоест, ти трябва просто начин да идентифицираш кое точно РНК си имаш. Да, тази последователност, най-късата последователност, която ти е достатъчно еднозначно да кажеш на кой ген съответства и оттам нататък е много по-лесно. И друго нещо, което има проблем, нали, с сега, не мога да кажа, нали, компетентно как се сравняват тези два различни метода, но когато имаш фрагменти, които някои идват от началото, други идват от края, трети от средата на гена, значи те могат да имат различна ефективност за амплификация. Тоест, ти тръгваш примерно от 10 копия РНК, обаче имаш 5 парчета от началото, 7 от средата и 9 от края. И сега на кое трябва да вярваме? На 5, на 7 или на 9? Така че сега не знам. Сигурно си има начин да се тушират тия неща. Но когато се само един край от РНК, нямаш този проблем, защото имаш само един тип данни. Добре, окей. Значи имаме и такъв вариант за секвенсинг. Тъй, как сме с времето? 3:15. Някой бърза ли за някъде преди 4 да се ходи? Добре. Въпроси всъщност до тук. Миленски? Как се избираш? Ти казваш RNA. RNA? РНК? Да, като ти правиш секвенси, ама можеш да правиш на други неща. Как избираш на какво правиш? Как разделяш РНК-то от ДНК-то или какво? Не, ти викаш... Да, примерно другите части от този референс генома, как са ги фанали? Тя, че не мога да добре, ти в момента обясняваш, имаш клетката, имаш РНК вътре най-различни. Да. И само на тая РНК минаваш през този процес. И всъщност твоите парчета
Мен ми е трудно да говоря, защото като не знам езика и малко ми изоди, извинявам се. Давай сега. Нали имаш тези парчетата там по 50 къдеца? Да, бейс пера, да. Казваш, че ти си ги получил само за РНК-то и всъщност ти търсиш целият human геном, който е само дет има гени. Нали? Всъщност, извинявам се, когато когато алайнваш, имаш РНК, ти няма да го търсиш, вероятно, предполагам, върху целия геном, а само върху частите от генома, които знаеш, че се експресират, защото нали, той си добре каталогизирано и се знае кои са частите от генома, които се експресират. Да, и всъщност ти... Само кой върху ти пърче? ги търсиш. Ма как още в началото казваш, аз само на РНК-то ще гледам? Значи пак въпросът е как разделяш РНК-то от ДНК-то. Това ли ми казваш? Това ли питаш? Не ми е ясно, нали, върху този целият там 4 милиарда. Тук или тук ти е въпроса? Ами горе. Тук. Добре, Да. значи имаш една молекула, тук имаш ДНК, много молекули малки, т.е. няколко големи молекули ДНК и много малки молекули РНК. Така? И ти пълно и ти ги пръскаш. Да, въпросът е как разделяш ДНК-то от РНК-то или какво? Ами примерно, то вероятно има и някакви други там неща. Ти Има и каза, че... други видове RNA, които също трябва сигурно да са махнати, да знам аз. Какво? Не бе, ти каза, имам секвенс на РНК, имам секвенс на ДНК, имам секвенс на не знам си какво. Как ти, като тръгнеш да правиш секвенс на РНК, правиш по един начин, като правиш на ДНК по друг начин ли правиш? Значи, както обяснявахме тук, РНК-то минаваме през един процес, който трансформира РНК-то в ДНК. Как всъщност се отстранява ДНК-то тук, за да няма замърсяване, не знам, ако страшно знае нещо по въпроса. Значи, първо за РНК да спомена, нали, как я изолират. Използват се такива малки топчета, които съдържат поли-Т или минава през колона, която, значи това е някаква смола, в която са включени точно такива олиго-Т, значи скъси последователности от много тета, които естествено идеално залепва за многото ата, накрая точно на РНК. Значи няма друга РНК или ДНК, която да има много ата последователни. И по този начин реално се задържат само матричните или в голяма степен се концентрира РНК, матричната, по този начин. Всъщност това е абсолютно необходимо, защото рибозомната РНК тя е в много голямо количество и това е един от най-големите проблеми на пречистването, защото РНК от рибозомата просто е трудно да се отдели от матричната РНК. А ДНК и РНК, значи, те могат да се отделят по различни начини, те имат различни химични свойства. Примерно, те имат различна разтворимост в етанол и пропанол. Има, нали, определени разтвори могат да се използват и различно изсолване. И допълнително има си ензими, които специфично разграждат ДНК или специфично разграждат РНК. И ако пробват предварително, ако те те интересува, нали, да работи само с РНК, вкарваш DNase, това е името на ензима, който избирателно разгражда ДНК. Той е накъсан на много малки парчета и това нещо след това може да се филтрира. И обратно, РНК също може да се разгради с RNase, РНК-зи, които оставят ДНК непокътнато. И в зависимост от това какво искаш да анализираш, от клетката или от пробата, избираш какво искаш да запазиш, какво искаш да оставиш. Ясно, т.е. има си процеси, които си отделят какво ти трябва. И всъщност накрая ти си имаш някаква само едното, което реално искаш да правиш секвенс, другото е изчезнало. Да, в крайна сметка, както каза Наско, така или иначе стига до ДНК. Задължително трябва да прехвърлиш. Ако тръгнеш от ДНК, естествено я ползваш както е. Ако тръгнеш от РНК, трябва да прехвърлиш на ДНК, защото РНК е много нестабилна. Всъщност, това е когато работим примерно с протокол, който искаме да изолираме РНК, трябва да много внимаваме да ни приказваме, примерно, защото е малко парченце слюнка в пробата и си до там. Значи, ние имаме много...
ензимите, които разграждат ДНК, са изключително агресивни и са изключително устойчиви. Значи там да ги нагряваш, да ги соляваш, да ги в кисела среда да ги слагаш. Активността много, много трудно се тушира. И по тази причина проба, която съдържа РНК, много бързо може да бъде загубена, защото разграждането става много бързо. Така че, за да бъдат сигурни нещата, трябва да се прехвърли на ДНК, което е много по-стабилно. Това е накратко. Специално ензимите, които разграждат РНК, са по-стабилни от другите ензими или как? Да, те са много, много стабилни. Сериозно? Да, и там нещо... Ага. Яки машини. Просто има РНК-зи, имаме на повърхността на кожата, примерно, защото те по този начин се разправят с вируси, примерно, които са попаднали или някакви други такива гадини. Така или иначе има си причина, нали, да РНК да бъде агресивно разграждана. Всъщност РНК извън клетката няма много работа там и съответно ензимите се разправят с нея, защото тя по всяка вероятност е от някакъв чужд агент. А то има ензими, които работят вътре в клетката и ензими, които работят пък извън клетката за разграждане РНК. Значи РНК-зите мисля, че те трябва навън да са, защото ако са вътре, означава, че и собствената РНК ще бъде накъсана. Отделно бактериите, примерно, те си имат, нали, такива ензими, които разграждат, атакуват ДНК в специфична последователност. И за да не се атакуват собствената ДНК на бактериите пък си имат други ензими, които модифицират. Те метилират, примерно, цитозин, който е в тая последователност, така че тези рестрикционни ендонуклеази да не могат да атакуват собствената ДНК. Примерно. За нас не знам дали имаме такива. Е вътре в клетката, имам предвид. Добре, окей. Така, други въпроси има ли тук? Или да трия? Трия. Все пак някой, ако иска, може да пита нещо докато трия. А те това само на една клетка ли са правили на няколко? Значи това тук говорим като цяло за bulk RNA sequencing, т.е. много клетки. На практика т.е. голяма част от процеса е идентичен за single cell, като за single cell има допълнителни стъпки като цяло. Ако са много клетки, губим информация кое от коя клетка идва, просто всичките стават подобен знаменател, все едно, че са еднакви. Когато имаме много клетки, в общия случай да. И точно тук идва, нали? Значи, когато имаме single cell sequencing, разликата между това и single cell sequencing са две. Едното е, че имаме много клетки, всяка е различна и ние в идеалния случай искаме да можем да направим този секвенсинг за всяка една от клетка. И второто е, че съответно всяка една, нали, вземайки една единична клетка и правейки секвенсинг само на ДНК-то от тази клетка, нали, броя на, примерно да кажем, ако правим RNA секвенсинг, броя на молекулите РНК от една клетка е много по-малък от броя на молекулите от 1 милион клетки. Така че, нали, два са проблемите. Единият е, че трябва да се работи с много по-голяма прецизност, да се минимизира шума в системата и съответно в постпроцесинга да се вземе предвид, че за single cell, да се вземе предвид, че ще има шум, много повече отколкото при многото. И другото е как да разделим информацията от различните клетки. И тук на практика
идва един инструмент, който биолозите почват нещо много масово да ползват напоследък, който се нарича баркодинг. Molecular barcoding. Този процес идва в най-различни вариации и се прилага за различни неща. Но най-общо казано, значи игнорирайки за сега проблема с малкия брой РНК в една клетка, нали, другия проблем е да различиш, да можеш да секвенсниш по-отделно всяка една клетка. Ако трябва всяка една клетка да минеш през тези процедури, които описахме, за да секвенсниш, нали, ти очевидно не можеш да секвенсниш 1 милион клетки по този начин. Трябва да имаш 1 милион човека, 1 милион машини, всеки един да мине през, да прави тези стъпки, което очевидно е невъзможно. Зато какво правиш? Значи, намираш начин да разделиш клетките. По някакъв начин, сега има различни методи, ги разделяш. И по някакъв начин лейбълваш всяка една с различен цвят. Всъщност ние лейбълваш цвят. Лейбълваш с някакъв някакъв баркод. Тоест, на всеки RNA, който идва примерно от тази клетка, добавяш някаква определена последователност. Това е най-вероятно от другата страна, тази последователност. Но въпросът е всичкото РНК, което идва от тази клетка, ще има Тази група или от тази клетка. Значи, тук ще имаш, примерно да кажем, 3 РНК-та, които тази част е различна, но всичките имат тази последователност. Всички, които идват от червената, ще имат друга последователност. И така нататък. Всички, които идват от зелената, ще имат друга последователност. И в крайна сметка, ако това го гарантираш, ако гарантираш, че всяко РНК, което идва от дадена клетка, съдържа този уникален таг, който никой друг РНК от никоя друга клетка го няма, това ти позволява, след като минеш през тази стъпка, да смесиш всичко в едно. Да го събереш и да направиш, и оттам нататък да си направиш стандартния процес, който си правиш. Нали така? Да. Нали така, Страшо? Да. Добре. Тоест, това ти дава възможност да кажеш, след като направиш секвенсинга и прочетеш всеки един read, примерно 10 base pair от всеки един read, ще ти идентифицират всъщност от коя клетка е дошъл този read. И останалите 40 остават вече за идентификация на какво точно се прочела. А то като се нареже RNA там, за да се секвенсва, няма ли някои от парчетата да загубят, да останат таговете само при някои парчета? Значи, Страшо, детайли, нещо помниш? Предполагам. Нарязването мисля, че става значи има един такъв процес, където се избират фрагменти, които да бъдат еднотипни по размер. Тези, които са прекалено къси, т.е. примерно е само таги и още малко нещо, което реално няма да свърши работа, то се изхвърля. И
и се секвенират тези, които са в нормална. То вероятно аз предполагам, че тук вече не се реже ДНК-то, ами се взема само края, или? РНК-то, извинявам се. Зависи къде слагаш и адапторите, нали? Не съм много сигурен точно на какъв етап беше това. Или трябва предварително да го нарежеш, докато са разделени тези клетки и да всяко едно да му сложиш този баркод, или само на едно да сложиш баркод и да ползваш само края. Да, това са двата варианта. Другия вариант е баркод точно с тези транспозази, които вкарват ДНК, която им е дадена, и я вкарват късо парче, я вкарват в дългото парче. Може би там, ако бъдат заредени предварително различните микробит, върху които са сложени тези транспозази, те да бъдат обработени с различни видове баркоди и там този баркод ще бъде вкаран вътре на много места. И там ще се получат много парчета. Ти трябва да баркодниш преди да смесиш. Да. Тоест, и винаги трябва тази част, която ти е с баркода, да си сигурен, че остава че не я секвенсваш, а не нещо друго. Тоест само да запазиш частите, които си имат баркодове. Предполагам. Баркодовете в един момент, като са толкова много, като са примерно 1 милион клетки, ако имаш, ти трябва 1 милион баркода, някои баркодове може да почнат да се съвпадат с реални кодировки от парчетата RNA или няма шанс. Значи, принципно, като цяло, всичко е статистика, т.е. нямаш гаранция, че няма да имаш един и същи баркод на две различни клетки, но нали, правиш си статистиката така, че вероятността това да се случи да е много малка. Тоест, ако, да кажем, искаш да направиш RNA sequencing на 10 000 клетки, примерно ще си вземеш 1 милион баркода различни. Тоест, аз друго имам предвид. Достатъчна дължина, че да кажем вероятността да имаш две еднакви да е 1 на 100. Това е измежду таговете, да, ама има ли начин да си сигурен, знаеш, че от тук ти почва, какъвто ще да е баркода, той почва от тук и мен това аз не го чета като RNA, ми го чета като код. Тоест да разграничиш кое е код и кое е RNA. Тоест, кое е так и кое е RNA. Сигурен. Той е в края на молекулата. Тага винаги се добавя в края на молекулата, така че ти като четеш от края, знаеш, че примерно, ако тага ти е 10 нуклеотида, знаеш, че в края... в края, да, вече оттам нататък ти RNA. Да. Да, въпреки, че нещата стават по-сложни, като сложиш няколко баркода, но явно някакси това сработи. Така, нали, горе-долу, това не мисля, че за нас е важно. Нали, една техника, примерно, с тези баркодове, както каза Страшо, имаш някакви бидови, нали, такива мънички топченца, които всъщност по тяхната повърхност има такива нали, RNA молекули, предполагам са RNA или DNA, не знам, не някакви, които са всички съдържат този баркод. Нали, този бит, всички такива молекули, които са върху него, са от един и същи баркод. По някакъв начин това е направено, произведено, намерили са техниката да го правят. И на практика тук имаш някакво устройство, където от едната страна вкарваш тия бидове, които имат уникалните кодове. От другата страна вкарваш клетки. Тия се движат така, тия се...
Тия се движат така. И по някакъв начин правиш тук едни такива михурчета, в които имаш клетка плюс бит. Друго михурче, където имаш клетка и друг бит. Съответно може да имаш най-различни вариации от типа михурче без нищо, михурче само с клетка, михурче само с бит, но да кажем, че някаква част от михурчетата се получава правилната комбинация от клетка и зрънце. Тук се случва някаква химия, при която вътре в михурчето се вкарва явно някаква химия, която всъщност отваря клетката, ДНК-то излиза и се налепва по бида. И всички РНК-та по този начин им се залепя накрая. Аз само не разбрах. Това так. И тези битови са само от един и същи так там, с един и същи так. Върху един бит има един так. Те са различни. Тоест всички молекули, които стърчат от него, съдържат един и същи так. Примерно, това са всичките лилави. Другия бит може да не е от лилавите или да е от другия цвет. Другия бит е различен. Всеки е уникален. Уникален, да кажем, имаш 10 000 различни. Това е... Не е черен, червен е. Трябва да си купя по-свестни маркери. Другия бит е зелен и т.н. И в крайна сметка РНК-то от клетката се прехвърля върху бида, налепя се върху тези неща и се екстендва с тези уникални баркодове. И оттам нататък те се отделят от бида по някакъв начин и започва процеса на секвенсинг. Всичко се смесва и започва процеса на секвенсинг. Страшно? Да, така е. Има и други интересни методи, но давай нататък. Това е просто за илюстрация, нали? Горе-долу... Да. Тук само да вметна, понеже вчера гледах. Ако имаш желание, може да ни кажеш и други методи. Сега... Да, кажи. Да кажа само какъв проблем се опитват да решават. И проблемът е, че в едно мехурче може да попаднат две клетки. Да. И там проблемът е, че две клетките не е изобщо задължително да са едни и същи тип, обаче те ще бъдат маркирани с един и същи таг. И в крайна сметка ще бъдат смесени и ще се получи някаква средна стойност. Би трябвало да бъде... Реално ще се получат по-високи стойности за всички неща. Това си има начин да се справят, значи има си някаква нормализация, която се прави, за да могат да бъдат сравнени. Значи, не знам, може би ще кажеш нещо за нормализацията. Може би ще кажа, само дето не знам. Накратко идеята е, че не можеш да използваш абсолютния брой молекули РНК, които са получили, или съответно cDNA, което получаваш от тях, защото ефективността на процеса може да е различен между различните клетки. Просто в различните мехурчета попада различна концентрация на химикали и в крайна сметка процесът просто има такъв компонент, който не може да го предвидиш. И оттам нататък, за да можеш да ги сравняваш отделните резултати от отделните клетки, трябва да нормализираш резултата, т.е. да имаш някакъв, да ги преравниш, всички клетки да имат еднакъв общ брой РНК. Да, и сега моят въпрос към тебе, али като го засегна, това доколко е смислено? Доколко е смислено, ти иначе как ще ги сравняваш? Нали? В крайна сметка идеята е да сравняваш... Но доколко е грешно твърдението, че всяка клетка има едно и също количество РНК?
Значи аз го казах много общо, нали? Далеч не твърди, че съм навътре в нещата, как става нормализацията. Значи, това... един от начините за нормализация е точно така. Разделяш, разделяш броя т.е. броя от РНК от всеки, т.е. сумираш всички РНК, които имаш за дадена клетка и го използваш това като нормализейшън фактор. Т.е. все едно правиш всички клетки да ги умножаваш по някакъв множител, тъй че всички да имат сумарно един и същ брой РНК-та. И сега моят въпрос е каква е биологичната оправдание за това? Всъщност, мисля, че е малко по-сложен процес. Трябва да минем през FPKM и транскриптоспорамилин или нещо от род беше. Където нормализираш. Значи, в един случай нормализираш първо по по дължина на ген и след това е по брой копия. В другия случай е обратното. Трябва да го прочета, забравих подробности, но има си начин. Не е толкова елементарно, нали, както го казах. Това другото, то си е предварително. Тото и се прави какъвто е, нали, РНК, дали е сингъл сел или това, нали, ти си правиш тази нормализация по FPKM. Въпросът е нали, можем ли, т.е. дали има големи вариации между отделните клетки в това какво количество РНК съдържат? Или то може би всъщност правилният въпрос е има ли значение абсолютния брой на РНК или има значение пропорциите на компонентите на РНК? Зависи какво искаш да гледаш. Значи клетки, които са с различни размери, очевидно ще имат различен общ брой РНК. Значи не можеш да сравняваш една яйцеклетка, примерно, която е стотици или хиляди пъти по-голяма от една епителна клетка, примерно, и да очакваш да има същия брой. Няма как да стане. Дали е приблизително пропорционално на размера на клетката? Значи това пак си зависи клетката с какво се занимава. Ако е някаква секреторна клетка, която бълва антитела, примерно, ако е бел лимфоцит, който е активиран, там ще имаш огромно количество РНК, които са специално, нали, за антитела. И това ще бъде много повече, отколкото е един бел лимфоцит, който не е активиран. Mm-hmm. Значи там също има разлика, нали. Би трябвало да има. Сега не съм чел подробности, но просто като се замислиш, нали, от тази гледна точка, дали клетката е активирана или не и колко е голяма. Примерът на една мускулна клетка, която е синцити от много стотици клетки, тя също няма как да се сравнява с единични клетки. Mm-hmm. И така. Не, че някой ще тръгне да сравнява, примерно. Тоест, приемаме, че в крайна сметка, нали, че за момента горе-долу това, с което можем да работим, не е количества РНК, а пропоршени на различни гени. Да, мисля, че в крайна сметка нали, нормализацията, която позволява реално да се сравняват резултати между отделни проби. Защото в крайна сметка, ако не можеш да ги сравняваш, какво правим? Това е цялата идея, да се сравняват различни клетки и различни тъкани. Нали, примерно, здрава и ракова клетка. И така нататък. И там предполагам, че става точно с съотношение и почти със сигурност има много гени, които се водят housekeeping, т.е. те задължително са експресирани винаги в някаква степен и това е още фиксирано. Малко или много. И имаш ли някакъв, т.е. знаеш ли кои са тия гени, т.е. или знаеш ли, защото аз до сега не можах много да намеря някакъв референс за такива гени. В момента не си спомням точно името, но са някои от основните, примерно цикъл на Крепс,
Сега, раковите клетки, нали, имат променен метаболизъм и там... Цикъла на крепси и веднага се огледа. Извинявай. Да. Какво? Не схванах какво е. Няма значение. Тук. Добре. Алкохол дихидрогеназа ми идва като първо, но със сигурност не е. Че в някакъв момент трябва да намерим някакъв такъв списък. Ти можеш ли да потърсиш някакъв референс? Да. Глицерел дихидрогеназа мисля, че беше. Чакай сега, ще видя. Наистина, не е важно в момента да го видиш, но просто много ще ми интересно, ако можеш да ми пратиш някакъв момент. Нещо. Да, ще прати. Мисля, че това е глицерол дихидрогеназа. Ще го проверя след малко. Да са, смисъл, аз бих очаквал, че са няколко стотин, примерно. Предполагам. Пак ти казвам, нали, аз не съм чел. В никакъв случай не съм специалист в тая област. И не мога да ти кажа от сега. Това може да се провери. Със сигурност има. Това би трябвало да е един от начините за нормализация. Точно с гени, които се знае, че трябва да бъдат активни през цялото време и са активирани в... Кажем, защото нали имаме клетки, които са по-така активни и клетки, дето спят малко там. То не би ли трябва да има разлика в... Да, това пак... Това е нещо, следващото ниво на нормализация, където пак би трябвало да има начин да се нормализира и това нещо. Примерно какво? Актин. Нали, това предполагам, че можеш да хванеш обема на клетката от актин. Актина е цитоскелетен елемент, който е абсолютно задължителен компонент на всяка една клетка. И това нещо би трябвало да е пропорционално вече на обема на клетката. И оттам можеш да хванеш, примерно, предполагам, може да хванеш обема на клетка. Какво? Тоест да хванеш клетки, които нарастват бързо. Които нарастват... Не, за актина имам предвид, които нарастват бързо, там ще отидеш, примерно, на циклини или, примерно, CDK. Това са ензими, които са свързани директно с клетъчния цикъл. И там можеш да хванеш клетка дали в момента си дели или не. А за актина какво каза? Я пак? Актина, идеята е, че това е есенциален компонент на клетката, който и поддържа формата. Това са като въжета, които са опънати вътре в клетката, които естествено ще бъдат в по-голямо количество, ако клетката е по-голяма. Това не е директно свързано с активността на клетката, е с размера на клетката, който обаче може да има... Става дума, въпросът е този актин, той постоянно ли се синтезира? Тоест, ако клетката е в някакъв неактивен стейт, той пак се синтезира, така ли? Да, това е винаги... Чакай малко. Значи самия белтък винаги се синтезира, винаги го има. И за да го има, винаги трябва да има РНК. Нали? Той има сравнително дълъг полуживот, но трябва... Веднъж като се произведе, може да не е необходимо повече РНК и то да... Не, няма такова нещо. Няма... Добре, ти казваш, той има дълъг полуживот. Има дълъг полуживот, ама рано или късно ще свърши. И ако свърши, клетката ще увисне, ако няма РНК, от която да го произведе. И там трябва да има непрекъснат обмен. Непрекъснато подновяване. Ако клетката нараства по размер по-бързо, то би трябвало с по-голяма скорост да се синтезира този актин. Да, тогава много неща. Почти всичко би трябвало да се синтезира. Трябва да се направим някакъв такъв списък от показатели. Нали, някои, които са максимално константни, може би от клетка до клетка, и други, които пък идентифицират някакви характеристики на клетката. Тоест повече от този се привежда и води до такъв фенотип, нали, на клетката. Това със сигурност много хора са го направили. Има го това нещо. Просто аз не знам подробности в момента, не мога да ти отговоря. Добре, но мислиш ли, че можеш да намериш нещо по въпроса? Мога да потърся, да. Значи интересуват те маркери за активност на клетка, примерно. От една страна маркери, които биха били удачни за нормализация, от друга
за някакси маркери, които са свързани с различни аспекти на клетката. Нали, скорост на нарастване, скорост на деление. Да, то за тези викащи прямо сайклинг за скорост на деление, да кажем, че са вероятно. Сигурно най-бързият начин да си намерят тия маркери е да си потърси информация точно за нормализация, как хората го правят. Те със сигурност са намерили. Значи аз това, което гледах е този тип, за single cell е този тип нормализация, където нормализират към общия брой на RNA counts за клетка. Mm-hmm. Това сега, нали, имаш и някакви други обяснения, примерно за batch normalization, ама то няма нищо общо с това. Там е друго. Там ако имаш два различни сампла. Значи различни видове, има много видове нормализация. Това, което съм виждал до тук са нали, такъв към общия брой молекули RNA да бъде един и същ за всички клетки. Batch normalization, където се предполага, че акаунтваш за разлики между различни сампли. Примерно, че този може да е бил обработен малко по-различно от този. Да. Cell cycle normalization, където акаунтваш за това, че всяка клетка може да е в различен част на цикъла. Нали, там гледаш някакви гени, които ти казват дали си не знам защо, навсякъде го разделят на S2 phase и на... То е G1, S, G2. Не S2, извинявай. На G2 и на S, мисля, че ги делят, не знам защо. То е G1 и G2. И те трябва да са различни. Чай да видя тук дали имах отворено нещо. Значи очевидно, ако клетката току-що се е разделила, тя ще бъде по-малка. Какво? Тоест явно разделят. Тук гледам един normalization, където по някакви групи, те не са тук експлицитно листнати, но имат някакви явно предефинирани групи от гени, които ти дават S-score и G2M score. Тоест, предполагам, дали си в S или си в G2 или M. Да. Тоест, в каква степен си в... Да. И правят някаква нормализация на тази база. Да. Но това са май горе-долу видовите нормализации, които съм виждал аз поне. Не мога да ти кажа повече. Със сигурност може да се правят произволно сложна нормализация, но то в един момент, да. И тъй, добре, окей, както и да е. Значи на първо време някакви, ако можем някакъв референс за някакви housekeeping genes. Такива, които би трябвало да са сравнително константни. Нещо надежно, ако ти можеш да намериш. Добре. Добре. Колко часа? Той ми така трябва да ходи, предполагам. Къде стигнахме до баркодинг? Добре, само за да завършим. Значи, това е едно ниво на баркодинг. Принципно може да се прилагат повече нива на баркодинг. Значи, можеш да комбинираш, т.е. няма нищо, което да те ограничава да слагаш само един баркод. Примерно, можеш да баркодваш по сампли. Ако имаш, примерно, два сампла, здрав и болен, искаш да направиш single cell sequencing, ти можеш веднъж да баркоднеш спрямо сампла и втори път да баркоднеш спрямо индивидуалните клетки. По-сложен става процеса. Това е последователност от два процеса на баркодинг, но теоретично можеш. Имаш някакъв механизъм, където пак са баркодва всяка една клетка, но по два пъти. Тоест, разделяш ги клетките, примерно, на не клетка по клетка, а разделяш на 1000 групи, да кажем, клетките. Във всяка група имаш по много клетки. Баркодваш всички клетки от една група по един и същи начин. След това ги вземаш, умесваш ги и пак ги разделяш на 1000 групи.
Като идеята е, че при второто разделяне най-вероятно ще е независимо от първото. Тоест, че перфектно ги умесваш. Да? И във втория случай, в една група ще имаш най-различни баркодове от първия път и ги баркодваш втори път. И по този начин комбинацията от двата баркода ще ти е уникална за всяка една клетка. Това е друг начин за баркодване. Значи има едно нещо, което му се казва, аз не го разбирам на 100%, но те му казват UMI. Unique Molecular Barcode. Значи тук идеята е не само да лейбълниш различно всяка клетка, а да лейбълниш различно и всяка една молекула РНК от тази клетка. Тоест, предполагам, дори не съм сигурен как става, но бих предположил, че и тук и тези неща, всяко едно е различно. Тоест имат обща част, която ти лейбълва клетката, но имат и уникална част, която ти лейбълва всяка една отделна молекула. Защо това е полезно? Полезно е, защото след като минеш през amplification фазата, ти можеш да кажеш за всяка една молекула РНК, която си прочел, от коя оригинална молекула идва. И ако amplification фазата не е една и съща, ако примерно една, както Страхил каза, не е задължително всички РНК-та да бъдат точно по 100 амплифицирани. Някои може да са по 50, други по 200. Обаче като видиш баркода за молекулата, няма значение дали имаш 50 с този или 200 с този, ти знаеш, че те са тръгнали от един първоначален. Тоест, той ти дава една корекция за възможност да поправиш една грешка. Баркодинга е голяма работа. Явно има голяма мания в момента да се ползва за най-различни неща. Което си идейно, аз не отричам. Ползва се и примерно в Proteomics, там като се мерят протеини, също много се ползват такива баркодове. За много. Сега, дето гледахме, антитела се лейбълват с баркодове. Изобщо голяма работа. Много добро. Баркодовете. Предполагам, че все повече ще се ползва. И така, добре, значи ние успяхме да стигнем до тук горе-долу. Явно другата седмица ще продължим. Какво? Данните, които са получени преди този метод, не стават за нищо. Значи аз не съм от този тип хора, дето казват старите данни не стават за нищо. Ама по-лесно е като имаш повече данни и по-добри данни. Като цяло системата е много сложна и без много данни няма как да я решим. Да направим някакъв смислен модел, въпреки че аз не смятам, че всичко е до данните. Трябва да се вложи мисъл в цялата работа. Не само данни, но без данни няма да стане със сигурност. Добре, някой нещо да пита, да каже, да коментира. Фак, забравих нещо. Нищо, няма значение. RNA velocity май ще остане за следващия път. Да, защото сме далеч от RNA velocity. Аз мога да кажа с две думи, ако ти е интересно какво е RNA velocity, но другия път ще. С две думи, ако можеш да го обясниш с две думи. Да, много просто е. Сравнително просто е. Това е опит не само да се измери количеството на РНК, а и да се измери първата производна по времето на количеството на РНК. Тоест как се изменя във времето. Дали нараства или намалява. Ти как можеш да вземаш? Ти не можеш да го направиш с секвенс. Как според тебе може да се измери това?
Ако караш някакъв баркод, който е... Нищо по-различно от това, което до момента сме правили. Ако можеш да вкараш баркод, който да го вкараш в клетката, докато той още е жива. Не. Не, нищо не правиш по-различно. Експерименталната част е абсолютно идентична. Всичко Искаш да кажеш, че от една клетка можеш да получиш времева информация. Някаква идея. Между другото, хората не са очаквали, че това ще работи, но изглежда като сравнително да работи. Това не мога да си го представя. Как от една клетка можеш да хванеш. Значи, фиксираш я в даден момент. Вземаш РНК и я разделяш на spliced и unspliced. Че когато джина се upregulateва, първо се покачва количеството на unspliced RNA и след това на spliced RNA. И обратното. Mm-hmm. Като вземеш разликата между количествата spliced и unspliced за всеки един ген, може да кажеш, този ген дали се upregulateва или downregulateва в момента и горе-долу колко силно, нали? Не бих се сетил, защото по принцип незрялата РНК има много кратък живот. Тя съответно е малък фракшен, мисля, че нали, 10% от цялата РНК. Общо взето сплайсинга започва още докато не е досинтезирана РНК. Възможно е, но явно може но щом работи, значи да, има такива. Явно това е причината толкова късно да бъде открито. Нали? Мисля, че едва 2017-та някъде го публикуват това. Но даже и никой не може да гарантира, че работи, но изглежда като да работи. Тоест резултатите, които се получават, изглеждат смислени. Никой не е успял, доколкото разбирам, никой не е успял да ги валидира, но изглеждат смислени резултатите. Да. Любопитно. Набира популярност като метод, нали, за анализ, защото най-малкото, защото не изисква нищо по-различно от стандартните протоколи за RNA секвенси. Да. И така, добре. Окей. Виждам, че ми така отиде на другата среща. Миленски, някакви въпроси? Няма. Какво разбра до тук? Тоест, каква част от нещата разбра нещо? Има ли? Цялото нищо не разбира. Добре. После разбрах за какво става дума, ама не знам, някак си ще трябва нещо примерно набързо да кажеш за какво говориш, защото аз началото докато разбера за какво говориш, какъв е смисъл и... Добре, може би трябваше да започна с overview. Къде всъщност, каква е целта на цялото упражнение? Ами нещо такова, да. Да знам. И аз после слушам. Не си го разбрал. Нали, целта на цялото, поне на тази част от нещата, за които говорихме до тук, нали, целта е да определиш нивото на експресия на всеки един ген. Нали, количеството РНК, които съответстват на всеки един ген. Да, аз ви почнахте да спорите сега, определя ли го точно, съотношението ли определя и накрая аз нищо не разбрах колко. Ами то, как да, между другото, нали, доколко е смислено да гледаме това нещо, то си е предмет на дискусия. Тоест, примерно, един наш общ познат с Николай, да гледаш нивото на РНК било безмислено, защото то не ти казвало нищо, трябва да гледаш нивото на протеините в клетката. Mm-hmm. Но тъй като е много трудно да измериш нивата на протеини в клетки, особено пък в една клетка, хората обикновено мерят нивото на РНК, а не на протеина. Нали, то е малко като, нали, ползват го като някакво прокси. Сега, действителност, как са свързани нивото на РНК и нивото на протеина е много сложен въпрос, защото ти имаш РНК, което, нали, което се транслира до протеин и протеина пък след това се деградира. Тоест, translation rate, мисля, че горе-долу е сравнително фиксиран. Мисля, че не варира твърде много от РНК до РНК.
Gradation rate може да е много различен между различните видове протеини. Дори между различни модификации на един и същи вид протеин. Не, всъщност Translation Rate също варира, иначе би имало много добра корелация между... Да, прав си, за разграждането така, но за Translation също се зависи РНК дали е достъпна или не, точно както... Това не е Translation Rate, това е RNA Silencing, нали за това говорим? Да, скоростта на синтез на белтъци, разбира се, е фиксирана. Това се зависи от рибозомата. Но... Тоест, както това, което за микро-RNA, нали за това говорим? Micro-RNA, за тях ли говорим или не? Да, има си макро-RNA, има си комплексообразуване, нали, с други белтъци, които може да секвестират РНК в фракция, която не е достъпна за транслиране. И по този начин може РНК да бъдат складирани. Тоест те не са активни, те са в резерва. И ако те бъдат определени, т.е. един и същ брой РНК молекули в две различни клетки могат да имат различно количество белтъци, които им отговарят. И оттам, нали, идва разминаването между белтък и РНК, защото не винаги е еднакво количество РНК отговаря на еднакво количество белтък. Да, значи, може да променяш доколко достъпна е РНК, т.е. доколко е активна в производството на белтъци и съответно пък може да регулираш и колко бързо се деградира РНК. Да, и както каза, и белтъците, примерно, скоростта на разграждане също може да се регулира и това пак може да има разлика. Но... Тоест има N на брой стъпки, сега трябва да видим, примерно да кажем дали може да са за някои от тези неща да са акаунтни в някакъв евентуален модел. Не знам. Трябва да видим. Да, но както казва Наско, толкова хора правят експерименти с single cell RNA, примерно, а не с белтък, защото предимството на РНК-то е, че тя може да бъде амплифицирана. Значи, тази PCR реакция, която е, нали, за ДНК, но РНК се прехвърля в ДНК, това е универсален метод за намножаване, колкото ти трябва на копията. Докато белтък нямаме такъв процес, който да го направи. Въпреки, че белтъка... нали... Няма как да го прочетеш белтъка. Да. Въпреки, че брой молекули белтъци са повече от брой молекули РНК. Нали? Това е основният аргумент на Николай, че това е всъщност, когато имаш малък брой молекули, там Poisson noise ти става относително голям спрямо сигнала, който се опитваш да определиш. Колкото е по-голям брой молекули, които искаш да определиш, толкова е сравнително по-малък е шума, който получаваш. И затова е много по-точен сигнал от мас-спектрометрия, отколкото от RNA-seq. Това му е общо един аргумент. Но проблема е, че няма амплификация на белтъци. Ако някой измисли процес, който е еквивалентен на PCR, само че за белтъци. И баркодването на белтъците е доста по-сложно от това да баркодваш